почти невидими било работното заглавие. Това е всъщност първият вариант на невидим, който е супер социален и аз тотално го промених. Будиш се от глуха самота, родена в пластмасовия свят. Пълна тъпотия. 2008 го измислих това парче и не знам защо не го направих тогава. Може би така е трябва да бъде. Насякъде се върти и всички си го търаникат, включително и моя брат. Тя се оказа, че е десетка. Много хора си го пеят, много хора искат да го чуват. Това е високото. Е, това ще сложим. За тази всяка съм! Това е много високо на мен. Какво правим? За тази всяка съм! Ужас. Това само веднъж можеш да го запишеш, така че пускай. Okay. Невидим е песен, която слушам по около 24 часа на ден. Действително това е гениална песен за мене. Абсолютен хит в целия смисъл на думата. Питах го точно как е успял да извади тия мускули, с което ще очуди страшно много хора, най-вече неговите почитатели Нойзи и Сашо Жеков, които според мен ще бъдат изключително впечатлени от това, че графа изведнъж показва гърди и бицепс. Ще дойда да чуя какво стана. За тебе вечер сякаш съм невидим. Невидим. За тебе сякаш съм невидим. Браво. За тебе сякаш съм невидим. За тебе сякаш съм невидим. Е, това е последния глас там, супер, само на невидим, който видим. Е, това е, всъщност това е последния вариант. Искам много да благодаря и на Deep Zone, които направиха ремикса на Невидим. Невидим е много хубаво парче и него също бих ремиксирал. Закъснях, да, вече има ремикс на Deep Zone, ще го питам Дидо после. И като цяло ремикс се получи така в един британски клубен стил, същевременно комерциален. По-прогресив хаус, но денс в същото време. И ние много танцувахме с Сашко, докато правихме това нещо. Не, че другите не са силни, много потенциални хитове има вътре, но Невидим някакси обобщава цялата работа. Ще те пребия, ако не ми направиш песен като Невидим. Веднага! Yeah.
празните надежди останали, на хиляди парчета стъклени. В теб разбивам се, София! Късно е да казвам, че съжалявам за теб вече, сякаш съм невидим. Късно е да мога лека те да върна за теб вече, сякаш съм невидим. Късно е да казвам, че съжалявам за теб вече, сякаш съм невидим. Късно е да мога лека те да върна за теб вече, сякаш съм невидим. Много е приятно да си музикант. Това е нещо страхотно. Това е един свят, който си абсолютно свободен. Някакви мигове, някакви часове, дни, месеци, в които изключваш и си себе си. Много готино. Много вдъхновението е нещо, което не може да се опише с думи. Но е... Дар Божий. Do it.